Да, За бе, мен има пратете ми време. още 20 човека, че ми е спряла камерата, разбрах. Топ снимката, ще я ползвам за тъмнел. Няма нужда. Той го има. И повече няма да се навия. Посмей. То удара. И точно и че ще баднат. Аз какво да правя? После аз съм била гледате красива. странно, затова да пратих. Да, гледаме странно, много странно. Някои хора верно гледат странно, ама... Махни го още то поле с водата. Какво съм се мерси? Няма нужда втори път. Добре, още 20 пъти да го видя. Еми, те хората са я пратили,